Нека ви разкажа за една жена, която е лудо влюбена, но загубена в грешни очаквания. Но тя не загуби оптимизма си. Тя живее, а хората шепнат по стъпките й. Лесно в живота тя получава всичко, но само тая любов и се изплъзна. Тя намига на живота. Хвърлила му е око и ще го изживее, без да се съобразява с някого. Да, тя знае, че е късметлийка на земята, но не и късметлийка в любовта. Понякога плаче с глава нагоре към небето, за да си смири сърцето. Тя смело застава пред буреносният вятър, без страх, че може да й промени съдбата. Нека останалите си мислят, че всичко в живота е лесно и само пълните очи с болка могат да видят. Казала е майната на всички отговорности и дългове. Не лекува други, лекува себе си. Вече живее тихо, спокойно и не бърза за никъде. Тя знае, че понякога трябва да се успокои и го прави с танци, пеене и пиене на вино. Знае, че сивото време ще я направи сребърна, затова се забавлява докато може. Тя знае, че понякога трябва да удариш не с юмрук, а с поглед към душата. Разбрала е, че понякога има нужда от тишина. Разбрала е какво има вътре и е запомнила, че има само себе си.